Ако паднат парите доле, са си негови, ако не паднат, са наши. Покажи нива на какво? На сола. Да мисля, че е някакво менте. Така. Ето. Дами и господа. Снимай хубаво. Дал парите. Ако паднат парите доле, са си негови, ако не паднат, са наши. Покажи нива на какво? На сола. Да мисля, че е някакво менте. Така. Ето. Дами и господа. Снимай хубаво, момче. Чекай. Ако паднат парите доле, са на шефа, ако не паднат, са наши. Направи последното туго. Така, я покажи на който да видят какво. Во майстор. И всички тия къде са прат на майстори да се учат как се работи от томата. Ама съм работил в лекасета, бац. Айде стига толкова.